Втора серия, автомобилите са подредени и на микрофон. Дай пущаме това от мото, какво беше? Да прави дън. Дън, какво прави? Казах ти, че Сиерата добре да... направи по-добър старт, но Александър Иванов с Сухаро и поредната битна шампион от миналата година. Според мен това ще дръпне Сиерата. Сиерата ще дръпне според мен. Гледай какво прави. Не знам на къде я фанат. Тия курници къде само пищат, значи... Това Субару много зле, бе. И аз ти казах, бе, Сиерата много върви, бе, човек. Има шансове. Що ми лало да взе го достига? В този момент Александър Иванов вече... Много дърпа тази Сиера. Не, гледай, че го стига. Какво ти казвам? Много дърпа. Много сериозна битка водят. Достачен Петри. Тук е интересно. Може да се обърне, но много трудно за управление, гледай. Миналия път също работа. А гледай сега тук какво прави. Трябва вика да има по един такъв да прави Сиер. Ние почут само. Да, Сиерка, добре, арестна. Гледай как се случи, гледай. Верно. Не може да се отдържи. Голема много. Иначе има мощност, значи на мощност е по-добра. Тук те е рисковано да видим какво ще направи. Гледай какво прави Субарото, мамо. Че я върнем тук за Сиерата. Има рез, много добър. Сиерата ходи, няма се... Па имам чувство, че няма направо от генерацията извада всичко. Гледай Сиерата, как се случи. Това дали е от много мощност, вики, а? Много е яка. От много мощност се случи. Не знам какво. Али него е какво направи, гледай ли? Да, това е документирано, засне се. Дай. Дай. Супер е дрифти, да? Я само се спрем. Иска да ми оцениш клиповете у V-Box, това ще качи. Тия курници и кокошарници. Александър Иванов и Мирослав Цветан. Ема тази Сиера мал шанс обаче. Добре, ама... Не е за тази работа. Там те... Дали ще си избрат? Не прави дрифт това. Снимам. Пъска, добре пъска. Гледай сега тук. Да, за дрифт са отрепала, не е за тази работа. Нали? И аз това викам. Те тук е. Гледай, от този прах не мога да фокусира. Тук винаги го стига. Чейте този Чей, за хумор да снимаме. Да, ладно, пипана, малко, не е добре. Гледай. Слабичко. И сега финал за средение.